Новият френски премьер е на 53 години и оглавяваше вътрешното министерство от 2014 година до сега. Бернар Казаньов е считан за един от най-приближените до Оланд хора и доказателство за това е, че след идването на президента социалист на власт през 2012 година, той заемаше редица ключови постове в правителството, включително държавен секретар по европейските въпроси, а след това отговаряше за бюджета. Но сегашният премьер на Франция Мануел Валс подаде оставка и ще се включи във вътрешно партийното гласуване през януари за кандидатура на управляващи социалисти за президентските избори. Миналата седмица настоящият френски държавен глава обяви, че няма да се бори за втори мандат, откривайки пътя именно пред премиера. Последните социологически проучвания сочат, че кандидатът на основната опозиционна сила във Франция, консервативната партия републиканците Франсуа Фион, ще победи лидера на крайно десния национален фронт Марин Ле Пен на втори тур на президентските избори до година. Според допитването, никой кандидат на управляващите социалисти няма да се класира по-напред от пето място на първия тур, който е насрочен за април 2017 година, а евентуалния балотаж за май.